Аз съм Ивайло Иванов, менеджер на Street Dance School The Center и вие гледате Music Space TV. Здравейте, фенове Music Space TV, аз съм Антония Антонова. Тук до мен е Ивайло Иванов, менеджер на танцовото училище The Center. Здравей! Здравейте всички зрители на Music Space TV. Как е настроението? Тази вечер имаше грандиозно шоу в НДК. Ами, още се възстановявам. Много емоция вкарвам аз в това нещо, макар и да не стъпвам на сцена. Цялото организиране на нещото със сигурност коства, то коства доста. И аз съм под напрежение от деня, от часа, в който пристигнат сутринта за първите репетиции, до успокоявам се някъде 2 часа след като свърши цялото нещо. И още съм под въздействието на целия спектакъл и не съм спокоен. Работата ми е да не съм спокоен. Танцовата сцена в България може ли да се сравнява с тази извън граница и къде сме? Къде се намираме в това отношение? Смело мога да кажа, че на Балканския полуостров в България ние притежаваме най-добрия хип-хоп. Смея да го заява и на танцово ниво, смея да го заява и на музикално ниво. В световен мащаб не сме много зад тях. Както по-рано колегите ми Мариела и Гош казаха, ние сме хора, които ежегодно излизаме, учиме и работиме с най-добрите, с хореографите на Джастин, на Нио, на Сиара, на Ашер, на всички останали. Ние не сме много зад тях. Просто това, което е предимство на Запада, е, че там тази култура е родена и тя има около 20 години преднина пред момента, в който е била внесена тук в България. Изоставаме с мъничко история и мъничко традиция, но ние сме там, ние следваме по петите и това ще наваксаме. И това ще продължава, да. The Center имат много фенове в България, доста са популярни, печелят награди и какви ли не още неща. Как се жене такъв успех? Какво се стои за този успех? Тонове пот, тонове работа. Свързано е с упоритостта и пълното себеотдаване на абсолютно всички хора, които седат зад името The Center, на абсолютно всяко ниво. Със сигурност не е лесно да се управлява мини форма на хип-хоп империя, съставена от хора на изкуството. Със сигурност не е лесно да се играе на толкова много фронтове, на колкото ние се опитваме да играем, и то със сигурност е свързано с цялото себеотдаване, с целия ресурс, който всички разполагаме.